Здравейте, приятели! Искам да ви попитам. Кой иска да работи в моят екип? Да ми напише лично съобщение, да ми напише под коментар, нали? Който иска да развива бизнес и да бъде предприемач. Необходимо е само да ми пише, да ми се обади, да говориме. Ако искате, мога да ви представя няколко компании и вие ще изберете коя точно избирате да работите. Защото много е важно точно и ясно да имате представа вие какво искате. Вие искате ли да се развивате извън атмосферата, в която в момента се намирате и да излезете от уюта на вашия дом, нали, да работите от уюта на вашия дом, да излезете от зоната на комфорт за това, което вършите в момента и да започнете нещо ново. Кой иска да развива бизнес заедно с мен и да работи към някоя от компаниите, с които аз се занимавам? Немска, българска, руска, няколко руски, една немска, една американска, една българска, другата, която е също българска, е уникална. Така че вие можете да се занимавате с всичко, което ви харесва. Имате много голям избор. Благодаря за вниманието. Отново очаквайте от мен включване. И очаквам от вас да отговорите на своите въпроси. Искате ли допълнителен доход или не искате? Вие си знаете. Но аз мисля, че всеки иска на днешно време първо здраве и второ пари. Кой по-добре може да ви го даде, ако не мрежовите компании? Приятна вечер! Успех на всички и се надявам скоро да разговарям с повече от вас. Благодаря ви за вниманието и благодаря за разбирането. Аз правя екипи и се надявам, че ще разчитам само на хора, които наистина искат да се развиват.